Знаеш ли как се мечтая да си пия кафето всяка сутрин тук? Нещо близо до морската с 2 спални имаш ли? Имам на 3 минути от тук. Ела да ти го покажа. Ама и центъра да не ми е далеч, искам да си ходя пеш до офис. Добре де, на 3 минути от морската и на 7 минути от центъра. Лично съм ги броил. Ами детска градина, училище? Ето ти е детската градина, а училището е там отзад. Как ми се качват стълби? Спокойно ли, имаме асансьор. Ето го твоя имот на мечтаната локация. Готова ли си? Две спални. Едната за сънищата ви, а другата за плановете ви. Слънце от сутрин до вечер. Тук е сграда с Акт 16 от 2006 година. Среден етаж, 2 изложения. Ще капарираш ли имота или още ще го мислиш?